7:10, вие сте с Европа сутрин, слушате ни вече и на 105,6 за района на София. Поглеждаме към футбола и някои поредни интересни решения от ръководството, от които зависи какво ще се случва на терена. Ето за това отново имаме късмета да говорим с колегата, спортен коментатор, журналист от Евроспорт България, Житомир Пенаков. Добре дошъл, здравей отново в нашето студио. Сега, ти разбира се не спираш да следи всичко по-важно и в футбола, и у нас, и решенията на БФС. Аз като поглеждам от време на време преди срещата си с теб, оставам така с впечатлението, че като че ли важното в родния футбол се случва не на терените, а извън него. Не знам доколко е нормално това. Ето сега поредното решение на БФС, което започва да предизвиква брожения в футболните среди. Решение е в крайна сметка да се забрани участието на вратари извън Европейския съюз. Било първата стъпка, ще има още такива стъпки. Веднага се появиха коментари от рода, ето шефа на БФС урежда някой си. И то конкретно, нали, един определен човек. Кажи ни какво става сега с тези стъпки, които се правят? Полезни ли ще са за футбола? Въобще имат ли си идея какво правят? Защо го правят хората? Добро утро, първо зрителите на телевизия Европа. Наистина ти много правилно откри темата с съмненията, че всъщност има много сериозни проблеми в ръководството на българския футбол, от гледна точка на липса на всякакъв диалог между административното ръководство в лицето на Българския футболен съюз и клубовете. Защото това е поредно решение, при което става ясно, че интересите на клубовете изобщо не се слушат, не се вземат под внимание и се вземат решения, които са конкретно, директно в разрез с интересите на клубовете. Това е като конкуренцията в всеки един план, като го погледнеш. Някой като играе добре, го слагаш да играе, като не играе, за какво ти е? Именно. Би трябвало да, точно така да бъде устроено и българското футболно първенство. След като ние искаме да развиваме млади футболисти, те би трябвало да имат конкурентно способна среда, в която да се развиват. Ако ние им подарим местата в титулярните състави на елитните отбори, този подарък ще бъде мечешка услуга както за тях, така и за българския футбол, защото те, след като имат гарантирани места като титуляри, няма да имат мотивация за развитие. Напротив, когато ти имаш чуждестранни футболисти или български футболисти вече на по-напреднала възраст, които държат едно високо ниво на българското първенство, тогава за моите футболисти също ще бъде много по-добре да се наложат, по-добре малко футболисти да успеят да пробият в това първенство, но те да бъдат всъщност с съответните качества. Отколкото да имаме голям брой млади футболисти, но без реална конкуренция, която да ги изгради. Защото има един, извинявам, че те прекъсвам, един сходен пример с българския волейбол, където нивото на българското първенство е изключително ниско. И там отново има решение на Българската федерация по волейбол, които ясно показва, че интересите на клубните отбори са не на втори, ами и на последен план в политиката на федерацията. Защото, например, най-ясният пример, понеже каквото и си говорим, става дума за пари, спонсорите на националния отбор са спонсори, говоря за волейбол, само на националния отбор по волейбол. И Българската федерация по никакъв начин не се опитва да ангажира тези спонсори и за клубното ниво, за клубното първенство. Така, един млад волейболист, ако е достатъчно талантлив, още на 16-17 години става титуляр в българското първенство, понеже нивото е ниско. И той на 19-20 вече е достигнал тавана си в това първенство и оттам нататък се чуди на къде да се развива и трябва горе-долу сам да се оправя и да излиза в чужбина. Затова българското волейболно първенството вече не е способно да вади играчи за националния отбор. И ако наистина така, курса, който БФС се опитва да наложи, продължават в същия план. Ама не, странно е наистина, защото става въпрос за пари, разбира се, всеки иска доход, особено пък в интерес, това е на собствениците на отборите, те искат да печелят. Обаче ние знаем, че доста сериозни, авторитетни, влиятелни собственици не си позволяват да казват на треньорите кой играч да сложат, това си е тяхна работа, разбира се, че него го интересуват и парите, ето ръководството тръгва да прави такива неща. Аз го казах в друг смисъл, защото мисля, че е важно тук да отбележим. Български футболен съюз, основното така перо на финансиране са всъщност средствата, които идват по линия на УЕФА и на ФИФА. Тоест ФИФА и УЕФА си организират своите състезания, световно първенство, европейски клубни турнири и така нататък. И те продават този продукт
И с парите, които получават на среща от телевизионни права и от спонсорство, всъщност те плащат на своите членки, отделните асоциации, като Български футболен съюз. Но това е финансирането на БФС, а то няма отношение към финансирането на клубовете. Клубовете се финансират по собствени си начини. Те също разчитат на телевизионни права, но на продажбата на телевизионните права на футболното първенство. Ако успеят да достигнат до европейските клубни турнири по-късна фаза, това също е източник на средства, да продадат някой футболист, който са успели да развият, е източник на средства, но финансирането на БФС и финансирането на клубовете идва от съвсем различни посоки. И тук се тегли разделителната линия, която вече започва да става все по-ясна, защото БФС се опитва явно мотивирани и от разочароващите резултати на националния отбор, да предприеме стъпки и да покаже активност в посока грижа и развитие на националния отбор. Но се оказва, че всички действия, които БФС предприема, са без изобщо да зачита интересите на клубовете. И имаше едно интервю на Кирил Домусчиев, който е все пак член на изпълкома, който е взел това решение, и то беше изключително критично към останалите членове на изпълкома. Той казва, че не е присъствал на въпросното заседание, не е имал възможност, но цялото му интервю е изпълнено с критики към, не е ясно кого точно, но към изпълкома. Тоест, вътре в изпълкома има явно разделение на лагери, те не се именуват един друг, но има такова разделение и това само по себе си не е добре. Добре, в крайна сметка, това конкретно решение, за което говорим по отношение на вратарите и други стъпки, очевидно, които се замислят, докъде е реално, кога почва да се прилага, каква е ситуацията, защото и експерти по спортно право, даже международно, започват да оспорват законността на такива идеи. Аз си мисля, че това решение, така както е взето, е в някакъв пристъп на умопомрачение, защото то наистина противоречи с всякакви практики в европейския футбол, включително и с европейското законодателство, не точно, защото касае играчи извън Европейския съюз, но в момент, в който, понеже следващата седмица идва националния отбор на Англия да играе, към България имаше много атаки, че тук едва ли не расизма е навсякъде, и ние се опитваме да обясним, Борислав Михайлов в едно официално писмо обясни, че няма такива неща, ние спазваме всички модерни тенденции, и сега ние забраняваме на вратари, а смятам и на полеви футболисти извън Европейския съюз да им забраним, което е решение точно в тази посока. Идеята е това решение да влезе в сила началото на следващия сезон, като има и такива изключения, т.е. вратари с вече действащи договори ще бъдат допуснати като изключение да си изкарат съответния договор. Да, но пък винага се появяват и контратезите, че те са предистичане, така че... Реално погледнато, да. Друго е интересно, той има само един-двама вратари извън Европейския съюз към настоящия момент в българското първенство. И аз наистина не съм много наясно по какъв начин такова решение ще помогне. Просто Български футболен съюз не изтъкна никакви аргументи защо и на базата на какви основания взема подобно решение, за да можем ние да ги коментираме тези основания. Това решение просто беше взето, след което започна полемиката. Ама кой го е взел, кой го е предложил, защо го е предложил? И те оттам нататък стана ясно, че всъщност вътре в изпълкома има някакви лагери. А защо са го взели и каква е идеята, не е ясно. Да помагат на българския футбол, добре, но това как точно ще помогне, като изгоня да двама вратари конкретно. Помогнат на един конкретен вратар. Искаме се все пак да те чуя, защото това се прокарва като много сериозен аргумент. Чето го това мнение, че едва ли не БФС се опитва да помогне на Николай Михайлов да си върне титулярното място в Левски, но аз съм далеч от мнението, че чак пък толкова такива конспирации дълбоки. Мисля, че тук проблем е малко по-различен. Ако беше конкретно проблема с Левски, цялата дискусия ще да се върти така, не че около конкретно Николай Михайлов. Аз мисля, че не е това причината. Още нещо интересно става вече отвъд границите на нашата страна. УЕФА през 2021 пуска нов клубен турнир и там пак някои правила са измислили.
твои колеги започнаха да обясняват, че очевидно не сме много желани с нашите отбори в Шампионска лига, в Лига Европа. Какво става сега? Така е. Аз ги четах тези коментари, но мисля, че трябва да погледнем и от другата гледна точка, защото там вече има някакви аргументи, с които съм склонен да се съглася. Реално погледнато, в момента Лига Европа се явява Б-група на Шампионската лига. И формата на състезанието е такъв, че отбори от средна ръка, говорим европейско ниво, средна ръка, и да приемем, че в България има такива отбори, конкретно Лудогорец, те нямат абсолютно никакъв шанс в този турнир да... Най-доброто, на което могат да се надяват, е участие в груповата фаза и евентуално един-два кръга на елиминации. До там. Фактът, че в решителната фаза на Лига Европа има голям приток на силни отбори от Шампионската лига, горе-долу и регламента, че победителя в Лига Европа се гарантира участие в Шампионската лига за следващия сезон, всъщност наистина превръща Лига Европа в утешителна награда за отборите, които не се представят добре в Шампионската лига. И от тук нататък Лига, т.е. УЕФА, бяха изправени пред следната дилема. Дали да променят формата на Лига Европа, така че да премахнат тази зависимост и реално погледнато да отрежат интересите на отборите от Шампионската лига, или да създадат друг турнир, в който отборите от България, Кипър, Чехия и пък и по-силни клубни първенства да имат все пак за какво да играят. Защото така както е замислен на този нов турнир, както да се казва, четах някакви имена като Лига на конфедерациите и нещо подобно, но както да се казва този турнир, всъщност в него български отбор ще може да достигне не просто до груповата фаза, ще може да играе дори, така теоретично изглежда, четвърт, полуфинал с малко късмет. И тук достигаме до вечната дилема, нали, последен в града или първи на село. УЕФА, ние сме недоволни и тук скачаме, че УЕФА ни е посочила директно към село, нали, в тази посока, но то реално там не е мястото, защото български отбор нито в Шампионска лига, нито в Лига Европа може да бъде някакъв фактор. Благодаря ти, Житомир Пенаков, в студиото на Европа сутрин.